Стигнахме и до слайд 7 на нашата презентация. Как да популяризирате услугите на образователен център Studio S. Тук ще ви разкажа как точно да извършвате вашият дистрибуторски бизнес. Има много начини да популяризирате нашите услуги, след като сте се присъединили към нас в приложението UDS. Това са всички социални мрежи, които ползвате. Също Viber, контакти и съобщения по имейл, както и препоръки при лични срещи. Няма никакви ограничения в това по какъв начин ще популяризирате, ще препоръчвате нашите услуги и приложението. Според хората, вие ще им разказвате и за тази бизнес възможност и или ще им разказвате за съответното обучение, което знаете, че може би би ги заинтересовало, защото имат ученик на съответната възраст. Ние ще поместим във Viber групата рекламни снимки, които можете да използвате според всеки специфичен случай. Когато някой се присъедини към UDS приложението чрез вашия код, вие можете тогава да го включите във Viber групата, където той да се запознае с всички подробности и ако има въпроси, вие ще му дадете отговорите. Ако не знаете вие отговорите, пишете на личен Viber, ние ще отговорим в общността на Viber, така че да е видимо за всички други, които биха се заинтересовали от този въпрос. Когато препоръчвате курсовете ни или възможността за бизнес, трябва да изтъквате ползите за клиента, които биха имали те. Това е едно от най-важните неща. В първият вариант, ако препоръчвате обучение, можете да кажете, че знаете за центъра, където подготовката е на много високо ниво. За този център, където преподават високо квалифицирани учители, проверяващи на изпити и на матури. Където има обучение на живо и онлайн и двете форми и всеки може да избере по избор. Можете да кажете, че при нас има отлична организация на учебния процес, че има непрекъсната, бърза и постоянна връзка с родителите. И не на последно място, едно от най-важните места, че курсистите постигат много високи оценки на изпити матури и биват приети в желаните от тях училища и университети. След това можете да предложите да изпратите линк към съответната страница на сайта ни, за да погледнат клиентите ви и да подчертаете, че ако проявят интерес, вие можете да им осигурите 8% отстъпка от цената на курса при всички опции на плащане. Когато те се свържат с вас с решение за покупка, тогава вие им предлагате да си инсталират приложението, чрез което ще ползват отстъпката и им пращате вашия код. След това те се свързват с нас, за да уточним начина на плащане. Извършват плащането си и вие вече сте извършили продажба и сте спечелили 10% от цената на курса. Поздравления! Но не забравяйте, тези хора също могат да извършват и продажби. Така че не пропускайте дори и на тях, на тези, които купуват обученията ни, да им подчертаете и тази възможност. Не се знае кой от тях може да стане много сериозен ваш съдружник. Във вторият вариант, ако препоръчвате възможността за бизнес, можете да кажете, че има много интересен начин за допълнителни доходи онлайн и дистанционно и да им обяснявате за какво става въпрос. Ако хората проявят интерес, действате по познатия начин, инсталират приложението си и се регистрират чрез вашия код, който ще им изпратите. Когато извършвате онлайн препоръки на ваши познати за обучения, които знаете, че могат да ги заинтересоват, можете да им пращате линкове към съответната уеб-страница на нашия сайт с няколко добри думи за нас и не забравяйте да им кажете за 8% отстъпка, която можете да им осигурите. Повтарям го това нещо, защото е много важно при изтъкването на тази възможност пред вашите потенциални клиенти.
Направете си таблица с две колони. Първата на хората с деца в подходяща възраст за нашите курсове, които вече познавате. Втората колона на таблицата нека да е за всички други хора, които познавате. За да не забравяте някого, ето някои основни групи хора, които всеки от нас притежава. Това са съседи или бивши съседи, колеги, бивши колеги, състуденти, съученици, роднини, бивши роднини и приятели. Много методично започнете да им изпращате подходящи съобщения. Социалните мрежи също са много подходящ инструмент, както и месенджера на Фейсбук. Пускайте линкове към различни обучения във Фейсбук често, съпроводени с препоръчителни думи от ваша страна, като например: приятели, ето едно много добро обучение за ученици от 7 клас, подготовка за матура, а дават и 8% на отстъпка от фирмата, от която, ако се интересувате, моля, свържете се с мен. На следващия ден можете да пуснете друг пост за друго обучение и така нататък, всеки ден по 1-2 поста за различни обучения. Когато искате да популяризирате възможността за допълнителни доходи, можете да напишете следното послание. Имате ли нужда от допълнителни доходи? Ето информация за работа, която да вършите когато решите, колкото решите, дистанционно, онлайн, без шефове и без работно време. Пишете ми и ще ви разкажа. Мисля, че доста хора биха се заинтересували от едно такова послание. Разбира се, вие можете да импровизирате според характеристиката на вашите контакти. И в заключение да кажа нещо важно. Времето на големите продажби започва съвсем скоро при нас. Родителите започват да търсят обучение за своите деца през април. Започват да проучват и да се възползват от отстъпките на школите за ранни записвания за всички курсове, които са през следващата учебна година. Силни месеци за продажби на обучения са май и юни, след това септември и октомври. Тази година вероятно ще се продава усилено и през юли, а може и през август. Всичко зависи от ситуацията около коронавируса и извънредните мерки. Но и в единия, и в другия случай покупките започват съвсем скоро, даже още и през април. Затова сега е времето, в което вие трябва да стартирате вашите препоръки много активно. През учебната година също се реализират продажби, но не така масово. Използвайте сегашния момент. Хванете вълната на големите продажби и печелете сега ударно с нас.